Пичове, добре дошли! Радвам се да ви видя в 9-ти епизод на Golf 6 Project Car. Както знаете от заглавието, днес ще направим тавана на колата черен. Освен това ще сложим EGR Delete Kit или по-точно Race Pipe и капаците на спирачките, за да видим как седят на колата. Като цяло взех лично мнение, да кажем, от един приятел, който ми каза, че когато е сложил рейс пайп на една Golf 5 170 конски сили, там двойка GTD, е тръгнала доста повече в ниските и мисля, че нищо няма да изгубя, ако и аз сложа. Затова е поръчено, ще дойде утре, днес сме вторник. И започваме да работиме по колата тази седмица. Тези три неща трябва да бъдат свършени. В момента отивам към Жорката. Вече мисля, че ви е добре познат и след видеото с Анжи. Отново ще има линк към неговата Facebook страница, в случай, че искате да си запазите час за затъмняване. Имам малко работи по нажи колата, да сложа отгоре акулката, което е реално антената, за да скрие там счупената стара антена. Имаме да пипнем фолиото съвсем леко по аглите нажи на колата и общо взето ежедневните неща. Така започва днешното видео. Сега ви оставам да видите как ще затъмним или как по-скоро ще фолираме тавана, а след това продължавам и с другите неща. Чао за сега! И пичове, дойдохме, Жорката бачка по голф, аз през това време реших да ви покажа едно негово произведение, именно неговата кола как я е затъмнил и е наистина готина, ще ви я покажа. Бачкаме, видяхте, фолиото е на 3M, сега слава ленти по ръбовете, за да мога после като ги дръпне да се отреже фолиото и ще ви пусна няколко кадърчета на неговата кола, така че предполагам, че сега ще стане бързо, той го каза, а сега вижте и неговата кола. We'll be right back.
Пичове, 5 часа по-късно видяхте процеса на правене на апаратите, видяхте как станаха. Това нещо не мога да се прави от мен. Честно казвам, се изморих супер много. Доста кофти, че не станаха капачките за апаратите, защото определено са по-добрия вариант. Всеки един апарат и сапорт беше изшкурен с шлайфера с метална глава. След това беше изшкурен с телена четка. След това беше минат с корселин. И три ръце боя през 15 минути, като ги правих две по две. Тъй като нямам два крика големи да ги дигна колата от двете страни. Определено не е най-приятното нещо, което съм правил. Резултатът е повече от задоволителен. И днес се прибирам да почивам. Утре ще взема EGR Delete или по-точно Race Pipe. И предстои видео как го слагаме. Вие ще го видите след секунди. Дано не е толкова топло. Беше 35 градуса и не се дишаше. Честно казано, заслужаваше си. И съм окей с нещата, които направих. Извинявам се, че говоря толкова бавно, но не мога да ви опиша колко съм уморен. И пичове, привет в ден 2 от нашата занимавка с колата или игра. Часът е 12:30 и аз се придвижвам към паркинга, където ще си правя колата. Разбира се, днес ще слагаме егера сам самичък или може би най-много с помощта на баща ми. Ако има нещо, което не знам къде да бръкна да развия, имам енергия. Вчера бях супер уморен, гледах кадрите след като направих спирачките, аз изглеждам тотал. В момента ходих до еконта, взех Race Pipe или EGR Delete кита. Като също така си взех една тениска, ходих до химическото, сега си взех и сръбска скара да ям. Едни ръкавици взех нови и да не си цапам ръцете просто и като цяло всичко е готово, но има проблем. Колата загря на 90 градуса, което е съвсем нормално, особено при 35 градуса е съвсем нормално да загрее доста бързичко. И сега ще трябва да изчакам да изтине, точно заради това да взема 1 литър фанта, 1 литър вода, да имам да си убия времето, докато стане реално времето да работя, защото работата е не повече от 40-50 минути, но самото време, през което трябва да изтине колата, е голямо. Ще гледам да паркирам на сянка и да се молиме да изтине, ако не след някакво време просто ще почна, ще видя дали ми гори ръцете и така. Отново снимам като вчера на забързан кадър някои неща от самия процес, като ще voice-over на нещата, които трябва да се направят. Race пайповете са български, произвежда ги един човек, който ги продава в OLX и като цяло всички доста го хвалят, с качествени заварки, всичко им е точно. Darkside Devs имаха много готин Race Pipe, който е с махани на охладителя, на който му говори нещо. Но цената е тройна, а и освен това, за да се махне охладителя на двойка дизел 4x4 или на която и да е 4x4, трябва да се откачи отдолу всичко. EGR охладителя се намира зад двигателя, под турбината, което прави достъпа отгоре почти невъзможен и също така няма как да се откачи отдолу. Трябва ми подемник и монтажът ще излезе доста скъп и цялото това нещо би ми излязло, да кажем, 500 лева. Сега ще ми излезе 80 лева е този, за този двигател Race Pipe, като сам ще си го сложа, пак казвам, така че няма да даваме пари. Да констатирам, че вчера боядисването на спирачките ми излезе 21 лева, даже 20 лева и 60 стотинки е боята с шкурки, т.е. боята с четката, два комплекта ръкавици,
Курселин. И самия избор на цвят, боята е за кола, аз избрах цвета реално и те я направиха. Не е тази, която е топло-устойчивата, знам, че с нея е по-добре, но просто исках цвета да ми хареса и заради това избрах този. Като цяло това е нещо като преговор на, на частта от видеото, което мина. И се надявам да ви е било интересно. Затъмняването не го снимах цялото, просто няма смисъл. Напишете в коментарите, ако ви се гледа как Жорката затъмнява кола. Той качва и TikTok, така че можете да го гледате там. Аз мисля, че не е редно, тъй като планирах клипа да стане доста дълъг. Като цяло, сега тъкмо влизам на паркинга и ще ходя да оставя колата. Ето това е паркинга, Перник на ДАПА. И тук правя повечето от интервенциите по колата ми, дори да си сменям масло и такива неща. Показвал съм го в други епизоди. Гаража вкъщи не ми е толкова удобен, защото няма как да дигна колата и да изменя маслото. Тук си има като подемници. Общо взето, пичове, оставям ви колата да стине, аз да хапвам и ще се видим, когато стане време за работа. Капичо, общо взето процеса по свалянето на ЕГР-а ми отне около час и половина. Той има 6 болта, един от тях е зад ЕГР-а и манипулациите стават доста гадно. Щеката за маслото пречи, маркучите за антифриза също. Доста неприятна работа и сръткава. Навън времето на Припек беше около 39 градуса и аз просто не издържах на моменти и заради това си взимах почивка, за да се скрия от слънцето. Наистина изгубих няколко гайки през целия процес, които после извадих и стана трудно, тъй като нямаше как да се бръкне хубаво. Както виждате на кадрите, ЕГР охладителя беше затапен, в началото изпуши оттам, явно имаше останала мърсотия, но след това всичко си дойде на мястото и не изкарваше никакви газове. Като цяло напаснахме ЕГР, Делит, Кита или Рейс Пайпа, супер добре застана и нещата потръгнаха. Монтирахме всички болтове, монтирахме отдолу и самата тръба, която бяхме изключили, завъртяхме всичко на място, стегнахме болтовете, но един от тях се скъса. Хубаво беше, че се беше показало отгоре, развъртяхме болта, сложихме нов по-здрав, защото явно тези от комплекта не бяха достатъчно здрави. Затворих капака на колата и си тръгнах след около 3 часа и половина работа и това беше доста по-изморително от правенето на спирачките. Все пак мисля, че се получи, няма да вмъквам много кадри, процесът беше много дълъг, но се надявам това да задоволи вашето желание по свалянето и качването на ЕГР-а. Здравейте, приятели, вече 2 дни карам с Race Pipe и наистина има лека разлика в колата, когато превключвам от втора към трета, в самото набиране при ниските обороти, в високите не мисля, че има. Не е започнала да пуши повече така и така, той без това преди стоеше постоянно отворен. И ако трябва да бъда честен, ми си заслужава, но не е нещо, което е належащо, което е must have и трябва да се направи на момента. Можете да го забавите това нещо, аз се радвам, че го сложих. Радвам се, че епизода стана толкова широко обхватен и наистина има различни неща за показване, които биха били интересни на много от вас. Напишете дали съм ви помогнал. Мисля, че перфектно разбрахте какво се случи с спирачките и как да бъдат направени така. Дайте мнението си за тавана и също така напишете дали вие сте слагал Race Pipe на колата или по-точно заместител на ЕГР-а. Кажете дали при вас се отразил позитивно или негативно на вървежа на автомобила и също така дали сте доволни и бихте си сложили, ако нямате такъв. Общо взето, давам
5 от 5 на EGR Delete Kit, много добро изпълнение. Болтовете ме ядосаха, бяха на много гадни места, но няма какво да направя. Тези дни ужасна жега и не знам вие ходите ли на плажове, какво правите, но аз с работата по колата и с заснемането на другите видеа, общо взето, направо се сварих навънка. Искам да кажа за по-търпеливите от вас, които изгледаха клипа до края, скоро да очакват много интересна поредица, която поне аз не съм виждал някой да се е захванал сериозно с такава, а именно драг състезания между различни коли. Ще ги тестваме, ще говорим какво е правено по тях, колко пари са излезли, колко коне са, като след това ще се пускат помежду си. Разбира се, първия клип ще го започнем с голфа, той може да има участие и за напред, но имайте на предвид, че с моите приятели от Best Auto ще започнем една такава поредица. Можете да очаквате много яки автомобили и също така много интересни гонки. Който иска да се включи, може да ми пише в Instagram, ако има интересна кола, която може да се състезава и е близко в района, тъй като кадрите най-вероятно ще се заснемат на Сепарева баня на летището или на някое друго летище. Искам да кажа, че съм силно против това да правиме гонки на обществени и публични места, така че това няма да се случи. Искам да ви благодаря, че изгледахте видеото до край и да коментирате дали ви е било то интересно или пак не. Можете да ме последвате в Instagram тук долу и също така да ударите палчетата нагоре на това видео, ако ви е харесало, и надолу, ако не ви е харесало. Ако съм сгрешил някъде, моля да ми извините, не съм професионалист и правя нещата с голямо желание, като се уча по време на работата. Благодаря ви и до следващото видео. Чао!